Започнаха да се появяват насред лято черни сажди по прозорци и по первази. Превишения на серен диоксид бяха регистрирани от станциите. Реших, че трябва да направя нещо по въпроса, защото лично това ме притеснява. Тако ми се беше родило дете и видях също така в фейсбук групите, че има доста хора, които виждат проблема, изразяват недоволство и се замислих какво точно можем да направим. На 15 септември имаше залпово обгазяване, което беше 4-кратно над пределно допустимите стойности. И аз дадах израз на моето несъгласие в една от местните групи, Димитровградски нередности, като заснех комина, пушика и посочих отдолу данните, които бяха от автоматичната измервателна станция. И като изразих несъгласие, че когато децата са на първия учебен ден, имаше залпово замърсяване, един вид със серен диоксид. Най-малките, когато бяха навън, тогава трябваше да го издишат всичкото това, което се случи от теца. След това с мен се свърза Тони и решихме да организираме така нещата, да привлечем около нас хора, които споделят нашите идеи, защото стана ясно, че това, което се случва тук с теца и с неговата инсталация, не е от един път, не е от два пъти, а се превърна вече в системно обгазяване. Решихме да сложим и нашето име да е Дишай Димитровград, тъй като каузата, която ще застанем и ще трябва да достояваме, ще е част от националната кауза, свързана с движенията, които носят това име Дишай. Когато видяхме, че проблема не се разрешава, организирахме един протест, който привлече нови хора. Един от тях беше Веско, който също така се присъедини към нас. Обикновени хора участват в инициативата, граждани на Димитровград, които са засегнати пряко от замърсяването. Хора с по-тежки или с респираторни заболявания и деца с проблеми, което наистина и при нас го има и в моето семейство. Годишно между 11 и 13 хиляди човешки живота приключват заради замърсеността на въздуха. И ние като общество трябва да се погрижим да опазваме околната среда. Освен това се повишават заболяванията на дихателната система, на сърдечно-съдовата система, води до повишен риск от инсулти, от заболявания на жлезите с вътрешна секреция, на кожата на човек. Повишават се в есенно-зимния сезон изключително много и заболяванията, причинени от вирусни инфекции, защото мръсният въздух задържа по-дълго време вирусите в въздуха и така по-често разболява хората. Фините прахови частици с диаметър 2,5 микрона или по-малки са свързани с най-голямата смъртност от замърсен въздух, тъй като тези частици са толкова малки, те са по-малки дори от червена кръвна клетка, от еритроцит, че могат да достигнат много дълбоко в белия дроб, там където не винаги са ефективни механизмите за самоочистване, като изкашляне, за премахване на замърсителите от белия дроб. Много от тези частици остават там до живот. Данни за България всъщност показват, че някъде между 10 и 20% от преждевременните смъртни случаи, включително около 6% от смъртните случаи при новородени, са свързани с дишането на замърсен въздух в продължение на дълги периоди от време, основно фини прахови частици. Въпреки че по-настоящем действащото законодателство в Европейския съюз и България, според него са допустими нивата на замърсяване, които в много случаи дишаме, те надвишават около 5 пъти тези, които Световната здравна организация препоръчва като безопасни. Просто като потърсихме информация в интернет, дали някъде другаде съществува такъв проблем, как е бил разрешен, кой го разрешил, няколко организации изпъкнаха справянето с тези проблеми и ние се свързахме веднага с тях. За акцията на Greenpeace ние не знаехме. Макар че ние имахме активни контакти, поддържаме чрез тяхния представител, на нас не ни беше сведено до знанието, че те ще извършат такава голяма международна акция. Аз лично бях много изненадан от акцията, която се случи тук от Greenpeace. Рано сутринта в 7:20, като ставах, по новините разбрах.
преди време РИОСВ Хасково бяха наложили принудителна административна мярка на ТЕЦ, която в последствие беше отменена. И сега в момента те имат правото да работят, но тече делото. Тези организации, с които ние се свързахме, реално едната от тях предоставя правна помощ по воденето на самото дело. Те представляват едната страна, нас заинтересованите граждани. Ние като лекари искаме да разкажем на обществото, да разкажем на политиците до какви тежки заболявания води замърсения въздух. Винаги в моята практика съм казвала, че информираният човек реагира по-адекватно. И ако обществото, ако политиците не знаят до какво води замърсеността на въздуха, ние искаме да го разкажем, за да знаят от какво ще предпазят хората със създаване на национални политики за опазване чистотата на въздуха. Българските градове, като Пловдив и София, например, се нареждат на едно от първите места, включително в света, по преждевременна смъртност поради продължителната експозиция на фини прахови частици. Не в смисъл на абсолютни смъртни случаи, тъй като нашето население е много по-малко от това на някои други държави, но като честота на 100 000 души. Икономическите вреди са доказани. Не само тези, които са свързани с преждевременната смъртност. Всъщност, говорейки за преждевременна смъртност, това са годините, които всеки един от нас би живял допълнително, само ако замърсяването не е такова каквото е. Но има и други вреди. Вредите от това, че не си на работа, вредите от това, че си хоспитализиран. Всичко това е свързано с определени икономически последици. Те са оценени, като за 2022 година за град Пловдив, където се намираме, те са над 355 милиона. За София, предвид мащаба и населението там, над 2 милиарда. Брутният ни вътрешен продукт ежегодно страда с 30% от повишеността на замърсеността на въздуха. Свързано е с повишената заболеваемост, повишената ползване на болнични листове за този период, повишената натовареност на лечебните заведения в този период и не на последно място, разбира се, лекарската умора, която се натрупва в този период. За съжаление, ние като съсловие все повече намаляваме в България и това също е от голямо значение за осъществяване на една качествена здравна помощ в страната ни. Ние като граждани също имаме нуждата, самата институция, която е отговорна в случая, РИОСВ Хасково. Смятаме, че те имат доста пропуски, редовно комуникираме с тях, подаваме им сигнали, показваме им кои са им пропуските. Като цяло не сме удовлетворени от тяхната работа. Това беше и едно от нещата, което провокира и последния протест, който всъщност започна с една онлайн подписка и писмо, което беше насочено към ТЕЦ Марица 3 Димитровград, с ултиматум те да си преведат инсталацията в ред, за да не ни обгазяват повече, с серен диоксид и да ни посипват със сажди постоянно, когато работят. Също така и към РИОСВ да изпълняват по-стриктен контрол, защото те са контролния орган, така че ние сме им направили на тях също предложение, къде смятаме, че имат пропуски, но ще следим да видим дали всъщност и те ще предприемат някакви действия. Именно за това е много важно да бъдат обединени усилията на гражданските организации, на лекарите, клиницисти, които могат да съберат информацията, която ни е необходима за голяма извадка от населението, учените от медицинските университети, които извършват аналитичната обработка и могат да създадат концептуалните и статистически модели, които да ни дадат в крайна сметка отговор на въпросите къде и какви точно интервенции са необходими, на какво ниво индивидуално, на ниво местна власт, на ниво урбанистични промени. Това, което ме провокира да се включа в лекарската мрежа Въздух за здраве е желанието ми да имам здрави пациенти. Лекарска мрежа Въздух за здраве е част от сдружение Въздух за здраве. Преди години започнахме няколко лекари, 9 на брой, и сега смея да кажа, че вече сме 40 лекари в 9 града в цяла България. Вече имаме и студентска мрежа към Сдружението Въздух за здраве, което винаги е много добре в една такава организация да влязат млади хора с свежи идеи, с желание за работа. Лекарската мрежа Въздух за здраве дава една възможност лекарите да водят лидерството в битката с мръсния въздух. Отделно от това тя предоставя изключително много ресурси, информационни, правни, прави систематична тази борба, като дава насоките и ни показва пътя, по който може да осъществим всяка една от мерките за по-чист въздух. Едно от постиженията ни, което беше през 2022 година, е това изненадващо за нас, че ни бяха номинирали за човек на годината
от Хелзинския комитет. За наша изненада, но ние спечелихме. За мен лично като моя успех и удовлетворение е, че се събуди гражданско общество, което е най-важното, защото в град малък, като Димитровград, където повечето хора са зависими от работните си места и всеки познава всеки, предпочитат да не си изразяват публично мнението. На организираните протести успяваме да предизвикаме все повече интерес у съгражданите и подкрепа, че все повече хора могат да изразят позицията си. Това е охладителната кула, на която бяха активистите на Greenpeace, пуснати от върха и с въжета. И там, където в момента виждате българското знаме, долу е скрит надписа престъпление. Но дали престъплението наистина може да бъде скрито? Той позира надписа, още виждате ли го на бялото? Crime. Да? Позира? Да. Crime. Да, той се вижда под бялото. Да. Между другото, можете да го снимате. Най-важното е приемането на проекто закона за дихателния дискомфорт и обоняние, което ще даде възможност, имплементирайки го в общинските стратегии и планове за развитие, ние да покриеме по-широк спектър от вероятни причинители и санкциите върху тези причинители. Надявам се, че това ще бъде възприето от всички общини в България и се надявам, че след няколко години този закон да е изиграл своята положителна роля. Казвам се доктор Веселка Христамян, представлявам Фейсбук платформата Дишай Пловдив, член съм на лекарската мрежа Въздух за здраве, член съм на Националното обединение Дишай България и в момента съм общински съветник в град Пловдив и заместник-председател на Комисията по здравеопазване, члени на Комисията по екология към община Пловдив. Аз съм доцент Ангел Джамбов, занимавам се с преподавателска и изследователска дейност и съм част от екипа на Медицинския университет Пловдив. Като лекар, който работи в областта на превентивната медицина, също така колаборирам с Сдружение Въздух за здраве. Аз съм доктор Костадин Костадинов, асистент съм в катедрата по социална медицина към Медицинския университет Пловдив и съм лекар в болница Медикус Алфа. Аз съм доктор Веселина Никифорова и съм общо практикуващ лекар в град Перник. Имам една голяма лекарска практика с над 4200 пациента, за които отговарям ежедневно. Моята кауза е моите пациенти да бъдат здрави. Един от начините те да бъдат здрави е да опазим чистотата на въздуха. Затова моята кауза и като човек, и като лекар е да работя за въздух за здраве и да опазваме чистотата на въздуха.